Εσέ. Δείχνει εικόνα γόρα, μα λέει σμόπι. Ο Καϊκυλιά. Καϊσέρ μωρέ. Πάλι λίγο σου δάμε σε καλή που τώρα σπιτσέλο. От Нури и Васен, желая да се нейсо за чорбожите, за сватовете и за всички гости. Тук дали днес ма пари? Доста нима га. Колко пари анки жива? Еми, сути финов, таки му фал. Селяни, керам, медвеса Тонеге, медвеса Тисенчев. Вече яки е Рувка, ки е Режоске, е Тонечка, ки е Смилячоске. Ем за цела фамилия. Христо, керта маги, коя и не вики рима фал. Може ли Рува? Ва, ела. Половин час мина до тебе. А? Слънцето пред нема слънце, нали? Не, не. Музиката слуша. А, музиката, не? Отрежо, вече Мотрески с Милянчовски, Пепяче, Кранецаче, Майбол, Перомяче. Те на 10 педаяче, еме нещо къде барачи, еме Мотрески, Кранлоске. Педаяче! Мяте ми се, мате се. Може, може. Ела ти грей. Yeah.